Това тук е пилото, ама... Той много се размекнал от чеката и затова е паднал. Аз не мога го увелича толкова догоре. Не знам дали се вижда. Гоше, ни го снимай ми, качвай се го сваляй. Толкова на високо с какво се кача? Качи се. Аз ще прекарам линейката отдолу с носилката. Това вероятно баше горе. Да. Мотокара няма да... Мотокара да изкарам няма да... Пожарникари само. Къде? Това трябва с вишка. Това от жегата се нагрява питата. Питите са нагряли и са откъснала. Те няма изкарат зимата, сигурно. Много размекнало. Айде бе, давай че зов. Ще прави така. Топни ме малко. Гоше, айде, Гоше, вижи. Продължават да падат. При температура 38 градуса всичко пада. Ето. И майка му стара. От жегата и падат. Ще видим как го правя. Снимай. Какво да правя сега? Ще гледаш към мен. Ще ги връзва. Една по една ще ги връзва. Една по една да не бягат. Виж дали има тучни марки. Да знаме кой са. Къде там идеше, бе? Отпищи го. Аз ходих до село да си взема това. Съндъчето и пушалката. После минах да взема, защото голем е кол. Ако нещо да се кача на това и нагоре да... Да кача съндъчето нагоре. Ти за какво съм мрял, че много се ява метли, бе? Ти за какво съм мрял, че се ява метли? Не. Защо? Жегай ме. Тия тук са умрели, защото ги е смъчкала питата, като паднала отгоре. Как става?
Така ги бара, бе. Ova spalena oldu yaşlıklar oldu. Живот. Sigarandan hediye getirelim onu. Bu ne be? Горе, где ты доноса метода? А? Една метода, где ты доноса? Ги сметеш. Батерията е изтощена. Маска му дай. Край са снимките. Сапен тогава. Не знам как. Да, включим, где ты бъдете. Тук мисля, че е само младата пчела.